Добро утро отново. Здравейте. Продължаваме напред. Само да ви кажа, че след броени минути ще отидем в Вършец, Монтанско, където изключително много и сериозни са пораженията от снощния ураганен вятър. Ще включим оттам нашата колега Маргарита Стефанова, за да ни направи пълна картина наистина на бедственото положение в Вършец. Сега обаче продължаваме с един от най-младите евродепутати в Европарламента. Говоря ви за Момчил Неков, депутат от партията на европейските социалисти. Може би го помните като феномена 15-15. Здравейте! Добро утро, госпожо Марчева, на вас и на нашите зрители. Добро утро. Все още ли сте такъв късметлия? Късмета е част от целия процес, но знаете, че 99% е труд. Труд. Хайде сега за труда да поговорим. Мога ли да бъда откровена, но обещайте няма да ми се сърдите? Да, кажете. Разочаровате ме. Не много, но има момент на разочарование. Сега, чета една класация на активността на депутатите, според която вие имате лични 123 точки, което означава, че от 751 евродепутати общо в парламента, вие заемате 684-то място. Очаквам много повече от един от най-младите евродепутати, много по-активен да бъде, много по-деен, много по-осезаемо присъствие в Европарламента. Защо 684-то място? Тази класация, тя като цяло е количествена, не е качествена. Нека да се задълбочим върху качествените критерии на един евродепутат, на един представител на една държава. В тази връзка може да говорим за поправките, които сега инициирах за училищен плод. Те са две схеми за училищен плод и училищно мляко, като един от основните им приоритети е биопроизводството. В тази връзка аз предлагам да има 10% минимум биопродукти, гарантирани в училищата. Това не са ли просто мечти? Не са мечти, тъй като 40% е повече съдържанието на сухо вещество в биопродуктите. Ако ние разберем колко е важно да се храним с биохрани, това моментално ще се отрази върху здравето на нацията. А когато една нация е здрава, тя ще има по-малко разходи за лечение, за здравни осигуровки. Аз ви обещавам, ако това се случи, да ви стисна ръката, но нямам вътрешното усещане, че това ще се случи, което го предлагате. И нещо е чудесно, много е добро. Аз като майка мога да ви кажа, че съм абсолютно за, обаче. Това е нашата работа. Там да се борим точно за добре, биохрани в училищата. Какво още стои зад активността на депутата Момчил Неков? Доброволчеството. Както виждам, при вас падат разни прожектори против правителството. Не. В никакъв случай не ни заподозирате в вражески действия спрямо кабинет. Когато дойде при вас, има някакво бедствено положение. Предния път, като дойдох, имаше един циклон, който бях ви казал, че дойде от Брюксел. От Брюксел, точно така. И сега пак е ветровито. И сега след малко във Вършец се бъдем наистина, за да видим какви порази са се случило. Но хайде преди да отидем във Вършец, да погледнем, нали не е неудобно да се пита за доходите, при положение, че вие сте публична личност. Не е невъзпитано. Да, не виждам нещо наредно, още повече, че Европейския парламент е най-прозрачната точно така, там черно на бяло, абсолютно всичко и на наднационално, и на национално ниво е най-прозрачната. Сега ще видим две таблички, които са много прости. Те са прозрачни, много лесно могат да бъдат направени. Много човек лесно може да достигне до тази информация. Приходи на евродепутата за месец. Основна заплата малко над 8000 евро. Тук имате едно допълнително възнаграждение за присъствие, което ви носи малко над 4500. Ето го общата сума на месец. Малко над 12 000. И нека да видим още евро, нали така? Нека да видим още една таблица, която пък е за това какви разходи ви се признават. Ето, разходи за персонал на един евродепутат, така това вече го направихме като изчисление. Разходи за офис над 4000 на година. Пътни разходи за всички парламентарни събития около 4000 лева на месец. Така, разходи за пътуване извън Европейския съюз малко над 4 на година или малко над 350 евро на месец. Така, и всъщност какво се получава? Че всъщност парите, с които на месец разполагате, са малко над 25 000 евро. Сега, това е голяма сума. Как вие менажирате тая сума и
Как разполагате с тази сума? За какво използвате? Много правилно почнахте с сума, която разполагаме. Това не означава, че се харчи. Тоест, когато направиш разходи, ако ходиш в трета държава извън Европейския съюз, тогава, примерно, имаш бюджет. Аз още не съм го ползвал този бюджет. Дори този разход, който казахте за асистенти, аз имам само, за сега имам 4 асистента. Само. И защо са ви толкова много асистенти? Аз използвам под половината на този бюджет, който е за асистенти. То е... във всяка работа, всеки човек знае колко отговорности има, колко ангажименти. Точно преди да започнем, ние си говорихме за плюсовете и минусите в всяка работа. Има страшно много ангажименти, страшно много дейности. Документацията и бюрокрацията е на много високо ниво в Европейския парламент. Но това не трябваше да го казвате на хората, да. Защото наистина това е проблем за хората, че бюрокрацията е too much, както се казва, в повече. Това беше едно от нещата, които ме изненада. И ако трябва да бъда честен, едно от нещата, което ми се искаше да знам в първия ден, когато встъпих в длъжност, е да знам точно всички тези процедури, за да мога още от първия ден да почна с инициативи, които да са обществено полезни. Сега, на първите обаче да се вършим, наистина заплата над 12 000 евро месечно, това са си близо 25 000 лева. За млад човек това е огромна сума. Лесно може да ви завърти главата. При вас как е? Първо да почнем с заплатата. Това е брутото. Чистата заплата е около 5880 евро. Като от тях има, нали, естествено и други отчисления, но няма да навлизам в такава тематика. Това е такава е заплатата на всички евродепутати в всички държави членки. Не съм я определял аз, така е определена, толкова получаваме. Нещо любопитно ми казахте преди да почнем, че ето вече са минали само няколко месеца от мандата на Европарламента и се чувствате изморен. Не се чувствам изморен. Натоварен. Пълен съм с енергия, но самия натиск върху нас, тъй като нека да запознаем зрителите, вие говорихте за пенсията. Дали съм бил запознат с пенсията. Не съм запознат, тъй като съм на 28 години и ви казах, ще се радвам, ако доживея до пенсия. Ако продължавам по същия начин. Така, защо? Да, иначе съм пълен с енергия. Имам много идеи, много инициативи и тепърва ще се види резултата от тях. Аз участвам в 2 комисии. Комисията за култура и образование и Комисията по земеделие и развитие на селските райони. Така че тепърва има много инициативи, които съм захванал и очаквам от тях скоро време да се види резултат. Добре. Помня, че предишния път, като се видяхме тук в това студио, ми казахте, че сте в добри отношения, колегиални с лидера на партията на европейските социалисти Сергей Станишев, че си пиете кафето в Брюксел. Все още ли го правите? Все още ли си пиете даже кафето? веднага след участието при вас отпътувам за Пловдив, където е семинара на БСП. И там ще има и участници. Евгений Дайнов е един от лекторите за поглед на БСП отвън. Евгений Дайнов ще чете лекция пред БСП. Това е любопитен поглед в интерес на истина. БСП отвън. Така, кажете ми какво се случва в БСП, като отивате сега на форума там, в стария Пловдив, сигурно. Мога да ви кажа след това какво се случва. Не, все пак вие сте част от БСП, виждате какво се случва. Приключиха ли тези войни между младите и старите в БСП от преди няколко месеца? Аз и предния път ви казах, че аз не го разбирам като войни. Това е принципи, които всеки се защитава. И хубавото е, това е принципа на вътрешно-партийната демокрация, че когато я има, всеки може да си изкаже мнението без да се страхува, че той може да бъде по някакъв начин изолиран или репресиран. Сега обаче видяхте какво направи лидера на АБВ, Георги Първанов. Той протегна ръка към БСП и каза: хайде там, където е възможно на местните избори да участваме заедно, да играем заедно, което пък веднага беше изтълкувано от вашия лидер, господин Михаил Миков, като пореден опит Първанов да запие клин в партията ви, да създаде някакво напрежение, някакъв разкол. Как вие разчитате протегнатата ръка на президента Първанов? Анализите в тази връзка с АБВ, че ако те не са във властта, може да имаме нещо общо с тях. И в същото време смятам, че е важно да се види по места, къде може да има обща коалиция. Това, че сме и БСП и АБВ в лявото пространство, не означава, че имаме еднакви идеи и еднакви виждания по въпросите. Но какво да разбирам, че вие сте за такъв съюз, такова общо участие, ако обаче АБВ се откаже от властта, така ли?
В тази връзка да. И да видим дали имаме общи идеи. Но преди всичко това се решава на Национален съвет на партията, това го решава и бюрото на партията. Каква кондиция БСП в момента според вас? Но към улевяване. Към улевяване. Към защита точно на най-пострадалите, най-унеправданите слоеве от обществото. Това не е ролята, това не е функцията. Каква е крачката между силното улевяване и популизма според вас? Вижте какво се случи в Гърция с Сириза. Винаги е тънка. Това, което мога да ви кажа, едни данни, които са след изборите в Гърция. Това, че Сириза победи на изборите, не е новина. Но 62% от гласувалите за Сириза не гласуваха, защото вярват на обещанията на Сириза, на Ципрас, а гласуваха против Брюксел. Не против Европейския съюз, против Брюксел, против тройката. Международен валутен фонд, Европейска централна банка и комисията. Тъй като все пак правим паралел, още повече, че в съседна Гърция случващото се там абсолютно пряко ни засяга и в политически, ако щете, и в финансов смисъл. Искате ли БСП да прилича повече на Сириза, отколкото в момента е приликата? Да, ние от година прокламираме точно това, че на нас не трябва наистина една промяна, която да вървим наляво, да се вземем наистина истинските позиции, така както ни отива и както ни се полага. Тъй като няма кой друг да го направи в България, освен БСП. Да застане наистина в лявото пространство и да си отстояваме позициите, наистина, истинските социални позиции и да искаме от Европейския съюз, да искаме от самата тройка един по-човешки облик на капитализма. В тази връзка сега инициирам един проект за доброволчеството и тепърва сега на семинара ще говоря с наши депутати от БСП Лява България, които да внесат законопроекта, тъй като аз нямам право на законодателна инициатива в Народното събрание. И точно там ще залегнат тези норми, социалните норми на доброволчеството. Да има застраховане при злополука на доброволеца, специално за младежкото доброволчество. Добре. Да им бъдат признати уменията, които придобиват по време на самото доброволчество. Ето това са социалните аспекти, които трябва да прокараме в всички закони. Да се личи къде е намесата на БСП. Добре. Пожелавам ви успех, да имате почерк в това, което правите. Благодаря. И по-активен, нали така? Естествено. Добре. Един от най-младите ни евродепутати, Момчил Неков, беше мой гост.